Дай, мамо, клеца, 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 клеца. Айде, клецка я! Клецка я! Ма не идвай при мен. Кой да клецкаш, айде? Дай ми телефон, дай. Бързо, бързо. Не, ма сега това ще го изтрия. Маймунката ми. Като виж камера. Здравей, Лелю. Мамо, къде е Балбал? Къде е Балбал, мамо? Я кажи кака. Кажи кака. Кажи кака. Кажи кака, мамо. Я, кажи кака.